Здравейте, казвам се Стефан Козарев и съм кинезитерапевт. Започвам една серия от упражнения, които вярвам ще бъдат много полезни в вашето ежедневие. Първото упражнение, което сега ще ви покажа, е специално адаптирано за проблеми в гръбначния стълб и болки в гърба. Ще ви го покажа по елементи, след което цялостно. Изходната позиция е изправен стоеж, краката са на ширината на раменете. Вдишвате, без да накланяте гърба назад първо. Издишвате и клякате. Гърбът е изправен, коремната прес е стегната. Вдишвате отново, издишвате, накланяте напред главата силно към краката, кой където може. Вдишвате отново, като този път накланяте гърба максимално назад. Издишвате и преминавате отново в клек. Вдишвате, отново се навеждате. И така нататък. Правете това упражнение сутрин и вечер по 5 пъти и ще се убедите в неговия уникален ефект. Както обичам да казвам, не вярвайте в чудеса, а разчитайте на тях. Просто вярвайте в своето по-добро и по-щастливо бъдеще.